година. Наброява 45 участници. От 2024 година ръководител на групата е Стоян Познаков. Най-бързият е Коло Найденов. Най-малкият е Даяна Люсинова. Групата са включени не само кукли, но и други персонажи. И заедно те представят обичаят силни задачи на образователни сцени. В основата на празника си и прощата, която всеки иска от по-българското семейството, като им целува ръка. По традиция, за вечерите на празника се извършва обичаен кампане. Ритуалът кръстене на домакина и приемането на млад кутер, който нарича за здраве за берекет. Залегнали в кукърските игри на кукърския концерт са и много други. Около всички, като закрилница от злото, кукерите се хващат за калъчките и образуват кукерско коро. Като по този начин те затварят кръга, за да не може дяволът да влезе вътре в него. Но представителите на злото и на злите си намира откъде да се промъкне, за да напропусти и да навреди на стопаните. Чрез кукерските игри човекът в миналото се изстреми по магически начин да въздейства на природата, вярвайки, че колкото по-високо скачат кукерите, толкова по-високо ще израснат земеделските.